преследват ви с добри предложения. Но вие знаете, че този месец най-изгодно е да инвестирате парите си в депозит с промоционална лихва в Банка Пиреус. Само през октомври Банка Пиреус предлага пакет от депозити с по-висока лихва. И не само. През месеца на спестовността всеки ден имате шанс да спечелите 200 лева, а всяка седмица спа уикенд за двама. Банка Пиреус. Банката на вашите спестявания.